Окей, драги зрители, какво се случи миналия път, когато не успях да записвам? Ами, свалихме всичко по двигателя, както се вижда. И всичко това ще рече главата и клапаните. Тук може да се види още от антифриза с самата течност, дето останала, тя се източи. Поръчана е нова ангренажна верига. Днес ще сменим опръстените на масления радиатор, на топлообменника, както също му казват. Реално причината за да се случи това е точно от уплътнения. Тук може да се види поразията, която се е случила. Ето това е топлообменника. През тук минава маслото и се охлажда с антифриза. Това е скъсания опръстен, който е позволил маслото да отиде където не трябва. Ето виждате къде е преминавало маслото. Това всичкото ще бъде изчистено и ще бъде сглобен мотора да бъде като нов и да работи нормално. Уплътненията са дошли, гарнитура също е поръчана, тя идва от Полша. И двете си неща с ангренажната верига идват от Полша. Всичко друго по двигателя изглежда добре и доста запазен изглежда. Така че днес ще бъдат сложени уплътненията и ще бъде сглобена една част от двигателя. Да запретваме ръкави. Ако запали, отиваме в чужбина. Покажи и че пали. Да, бе, да, то така бръм. Чуй. Ама свърши бензина, сега то не може. Такъв клип бяхме направили. Няма да се притесняваш, мотора вика, топ няма нищо да се разглабя. Пали си от двигателя всичко, ще я свик бям горе с шлайфа. Така, вече тук виждате двигателя, изчистен от старата гарнитура и потенциални боклуци, които биха попречили за доброто уплътнение между главата и самия блок. Доста работа си беше. И това самата глава, също почистена от старата гарнитура и боклуци. Тук виждате кабелите, които преизолирах и където имаше скъсано го оправих. И така, мина известно време, в което не снимах клипче, понеже ли си забравях камерата или нямах място, защото забравях да сваля в клиповете. Но двигателят вече беше на мотора. И сега в следващите клипчета аз ще покажа допълнително сглабяне на вече самия мотор. И в бъдеще как се е получил като цяло мотора и как работи. Първо да махна тези четвърта. Винаги е хубаво, когато се свалят всичките лули на свещите,
да се номерират. После просто си спестявате доста неща.